С 400 милиона лева повече ще разполага бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2020 година. Общо фондът на касата ще разполага с 4 745 милиона лева за следващата година. Това е прогнозната сума, която се предвижда да се гласува до края на годината. Как ще бъде разпределена тя и ще има ли промени към добро в лечението на пациентите у нас? За това ще говорим сега с следващия ни гост в студиото. Това е доктор Стойчо Кацаров от Центъра за защита правата в здравеопазването. Здравейте! Здравейте! Най-много ресурс от тези гореспоменати средства ще отидат за болниците. Подозирам все пак какъв ще е въпросът, но трябва да ви попитам какво ще промени това, доктор Кацаров. Поред мен нищо съществено няма да промени. Това и очаква да ми отговорите, но все пак 400 милиона лева са си доста пари. Да, и миналата година имаше 400 милиона лева повече. Извадиме запис от някой разговор с вас или с други събеседници, вероятно същия тип коментар ще чуем. Няма съществена промяна в здравната система, и защото като казвам, че не очаквам много нещо, кой знае какво да се случи, то е защото по моя оценка проблемът не е само в приходите на здравната каса и дори не толкова в приходите, колкото в начина, по който се разходват средствата. Те се разходват неефективно и несправедливо спрямо участниците в здравната система. Тук е въпросът да отбележим, че допълнителни средства, голяма част ще отидат за лечебните заведения. За болниците. За болниците, да. Точно така. И може би медицинските сестри, лаборантите, фелшерите очакват именно тези допълнителни средства да отидат за техните по-високи възнаграждения. Е, сигурно. Но нали да не забравяме, че медицински сестри и лаборанти има и в извънболничната помощ. Не само в болничната. Те са с по-ниски заплати, отколкото тези в болниците, и те също очакват увеличение на заплатите. Но ние и друг път е ставало дума, че освен, че сумите като цяло са малко, те се изразходват много непропорционално. Има сектори на здравната система, където са доста добре финансирани, и други, да, такива, които са много лоши. При инвазивната кардиология, както сме казали, там проблеми няма с заплащането, нали? Така. И има твърде високо. Имам предвид, няма недоволни от възнагражденията там. Ами да, нали, показваха наскоро такъв случай в Пазарджик с 56 000 лева заплата. Не се оплакваше от размера на заплатата. Тук е въпрос обаче да уточним тези допълнителни средства за лечебните заведения по сегашния здравноосигурителен модел как ще влязат като възнаграждение, защото обикновено те трябва да минат през клиничните пътеки. Ако тяхната стойност не се промени, тогава как ще бъдат дадени тези пари целево за заплати? Ми няма как да бъдат дадени. Значи, според мен много това не може да бъде решено от закона за бюджет. Това са въпроси, които се решават с наредбата на министъра за основния пакет медицински дейности и с националния рамков договор. Просто ножа опрял до кокала и момента за промяна на цените на всички медицински дейности, не само за клиничните пътеки, е толкова назрял, че според мен дори не трябва да се чака 1 януари на 2020 година, а тази промяна Лекарския съюз и Здравната каса трябва да я договорят незабавно. Тогава ще могат дори още преди нова година да увеличат, включително и заплатите на медицинските сестри. Повечето средства са отделени от тези 400 милиона лева, повече средства за първичната и специализираната извънболнична помощ. И друг път с вас и с ваши колеги сме говорили, когато някои от тези скъпоструващи дейности бъдат изнесени от болниците, това е възможно да се случи, тогава ще останат и повече пари за лечение на пациенти в, да кажем, специализираните болници. Какво очаквате, ако се направи така, че повече средства да има за първичната и специализираната извънболнична помощ? Ами, за съжаление, не се направи и сега. Пропусна се и тази бюджетна година. Това е правилният подход. Модерната медицина е все по-инвазивна и все по-амбулаторна. В цял свят медиците се стремят да лекуват по-бързо, без пациента да преспива в болница, да го правят амбулаторно или с много кратък престой. Ние изоставаме в това отношение и новия бюджет не показва такава промяна. И парадокса, знаете ли, на Националното сдружение на частните болници, дори като те са представители на болници,
Те предложиха и настояват на тезата част от дейностите, които в момента се извършват при тях, да бъдат извадени да се извършат амбулаторно. Те разсъждават така, казва, не ни трябват такива дейности. Нека да се извършват в амбулаториите, в ДКЦ-тата, а при нас да останат истинските болнични дейности, които да бъдат добре платени, както трябва да бъдат платени. Ние не искаме да се занимаваме с това. Дори и те не искат да се занимават, въпреки че това им носи приход в момента. Носи им приход, но от друга страна има и разходи, защото трябва да поддържат персонал, апаратура и всичко останало, което така е доста скъпо за едно лечебно заведение, особено ако то е частно. Така е, така. Допълнителни 130 милиона лева за лекарства. Аз така горе-долу по конспекта ви питат. Ви питам горе-долу, защото това е важно, тъй като според мнението на ваши колеги, на други експерти, тези 130 милиона лева за лекарства ще дадат възможност за по-нови лекарства да стигнат до повече пациенти. Да, повече средства означава повече лекарства за повече пациенти, ако се разпределят обаче правилно. Какво? Вие няколко пъти казахте да се бъдат разпределени правилно. Кой трябва да реши как да се разпределят и какво точно е правилното разпределение? Всъщност, министъра на здравеопазването и Националната здравноосигурителна каса. Това са двата органа, които решават как да се разпределят. Като казвам за правилно разпределение, имам предвид това, че нашата здравна каса заплаща почти изцяло, на практика изцяло на 100% лечението на 5-6 заболявания, като захарната болест, диабета, мултиплената склероза, астмата и още няколко заболявания, които се плащат, хепатит С, 100% са платени, пациента не плаща нищо. В същото време, повечето пациенти с всички останали диагнози почти изцяло заплащат с лечението си. Те си купуват антиагрегантните лекарства, които трябва да взимат до края на живота си, или лекарства за хипертония, отстъпките, които прави здравата. Те са символични, да. Те са символични, те даже не си взимат и такива рецепти. Тоест, по-голямата част от пациентите на практика не ползват нищо от ресурса на здравната каса за домашното си лекарствено лечение. Това имам предвид, като казвам, че не е много справедливо на едни напълно безплатно всичко, пък на други всичко напълно напълно платено. Е, от една страна диабетно болните в страната са голям брой. Това е социално заболяване, но сърдечно болните винаги са на първо място по заболеваемост. Те са още повече. Тоест, трябва да има наистина някакво по-справедливо разпределение на средствата за лекарства. Еми би трябвало да има. Значи, единия не плаща нищо, пък другия плаща по някой случай до 80-100 лева излиза на месец поддържаща терапия, ежемесечно да купуваш. Малко от хората трудно издържат, спират да пият лекарства и това се влошава състоянието им. А не е честно, едните и другите са здравно осигурени. Затова това, което се отнася за, например, за клиничните пътеки, че за едни се плаща повече, пък за други по-малко, се отнася и за лекарствата. За едни се плаща повече. Не е справедливо. Всички сме здравно осигурени и би трябвало да имаме горе-долу едни и същи права в тази здравна система. Чух някой от днешните интервюта, коментирайки здравната тема и повечето пари за здравеопазването, че, да кажем, онкоболните се надява с тези допълнителни средства за лекарства да имат достъп до най-иновативните, как ги казват, новите молекули, които да им дадат по-добро лечение. Това може ли да се случи, защото, доколкото си спомням аз, едно ново молекула, едно ново лекарство струва десетки, по някой път и стотици хиляди лева? Различни са причините, поради които нашите болни нямат достъп до лекарства. Не е само цената на новите медикаменти. Вярно е, че много от тях, голяма част от тях са доста скъпи. Но има създадени твърде много бюрократични спънки пред навлизането на нови лекарства. Средно между 3-4 години от първата им регистрация в Съединените щати или в Европейската агенция, където обикновено става, са необходими, за да стигнат до българският пациент. Разбира се, ако се поставим на мястото на болния, нали всеки би искал да се лекува с най-доброто лекарство, което има най-голяма вероятност да го излекува с най-малко странични ефекти. Така че не можем да укоряваме хората за това, че искат най-доброто. По-скоро трябва да се стреми правителството да направи така, че да, колкото е възможно, разбира се, да осигури по-рано и по-добро лечение за всички тези хора, защото заболяването е смъртоносно. Въпрос към това. Говорихме много, че трябва да се построи изцяло, така да кажем, национална детска болница. През следващата 2020 година какво ще се случи? Защото
децата се лекуват в различни болници, в различни клиники, а е добре да има една национална, едно национално учебно заведение, където да може детето да бъде прегледано, излекувано от какъвто и да е специалист. Аз не споделям тази теза за национална, въобще национална болница. Заболяванията са си са заболявания, те са на хората. Те не са национални. Те са локални, лични са заболяванията. Колко легла да има една такава национална болница? 100-200 легла. Това означава, че ще приеме 100-200 деца. Ами останалите деца, те няма се лекуват в националната болница. Ако живеете в Сливен, Бургас, Добрич или по-далече малко от София, шанса вашето дете да се лекува в тази болница е почти нула. Тя ще бъде за част от децата, няма да е за всички. Аз мисля, че много по-силен ефект, ако искаме да помогнем на дечицата, на болните дечица, ще има, ако вместо с тия 100 милиона да се хвърлят в строителство, с тия 100 милиона да бъдат подкрепени медицинските дейности, които извършват педиатрите. Парите да стигнат до тях, до лечебните заведения, които разкриват детски отделения, за да могат те да получат по-високи доходи, да инвестират, всеки от тях да инвестира в закупуване на апаратура, в подобряване на условията, в повишаване на квалификацията на персонала. Така, според мен, ефектът ще се, така ще се разпространи върху цялата страна, ще се стимулира конкуренцията и оттам се повиши изцяло качеството на педиатричната медицинска помощ. Според мен, ефектът върху системата ще бъде много по-силен, ако не се строи, а ако се инвестира в човешкия капитал и в лечебните заведения. Ако излезем извън на конкретиката с средствата и повечето пари за здравеопазване в бюджета на здравната каса и отидем към сърцевината на проблема, промяна на здравно-осигурителния модел. Вас сме говорили поне, не знам, 10 пъти минимум. Да, всеки път. Да, всеки път. Но няма спра да задавам този въпрос, защото все пак сегашният екип на Здравното министерство в лицето на министър Кирил Ананиев започна някаква промяна, някакъв разговор, но отказа ли се според вас за сега той да води този разговор? Аз мисля, че независимо, че сме на ниво само един разговор, това също не е малко. Все пак хората трябва да бъдат убедени, че тази стъпка е позитивна. Те не са убедени, като че ли повечето хора, че демонополизацията ще реши много проблеми, така че такъв разговор е ненужен. Факт е също, че не бива и да се привързва, но мен ми се ще да видя министъра малко по-настъпателен и малко по-постоянен в настояването си да се извърши такава реформа, да не бъде така кампанийно миналата година, пък следващата година пак, пък после дайте да изчак. Ще ми се да видя една постоянност в този процес на убеждаване на хората, че това е добро. Повече усилия да видя в убеждаване на професионалните общности, на пациентските общности, на политиците в Народното събрание. Аз точно това иска да ви питам. Аз мисля, че лекарите не са много убедени в промяна на здравно-осигурителния модел. Много интересна ситуация се получи. Значи, докато всички, повечето хора са недоволни от здравната система, независимо лекари, сестри, пациенти, тогава, когато се постави ребром въпроса да се реформира генерално системата, изведнъж се оказа, че повечето не са съгласни. Синдикатите казват, не сме съгласни. Съсловните организации имат забележки, коментари и прочие. Изведнъж се оказва, че министъра, той няма и политическа подкрепа, няма и експертната подкрепа и каква реформа да направи, не може да я направи. Очевидно трябва още доста да се говори по тая тема и да се убеждават хората, но да се има предвид и нещо друго. Част от хората, които са против, да се знае, че те са против, защото са заинтересовани от сегашната си. Те са се нагласили към сегашния модел и си живеят добре. Те са против всяка, каквото и да предложите, ще са против. Тоест, не се отчита това несъгласие като несъгласие на цялата експертна общност или несъгласие на всички лекари. Аз смятам, че добрите лекари, тия, които са добри в професията си и които разчитат на това, че пациентите ги търсят, ще бъдат облагодетелствани от една такава демонополизация и те биха подкрепили един такъв процес, защото той им дава свобода. Благодаря ви. Явно разговорът в тази линия и тази тема продължава. Ще говорим и за напред до края на годината за парите в здравеопазването, как те ще променят системата. Доволни ли са пациентите, лекарите, медицинските сестри от това предвидено покачване на парите в здравната каса. Благодаря на доктор Стойчо Кацаров за този разговор. Така завършваме и за днес, днешното издание на темите. Дочуване и довиждане до утре.